Здравейте! 12-я ден на октомври ще бъде предимно слънчев. А ето така изглеждаше залезът над Ямбол. Красивата снимка ни изпрати Калоян Михов. Утре след обед максималните температури ще са предимно между 20 и 25 градуса. В столицата очакваме около 23, 24 градуса в Пловдив и 22 максимална температура в Варна. Вятъра в повечето области ще бъде слаб до да умерен. До края на тази седмица и в началото на следващата вероятността за геомагнитни бури е минимална. Утре ще е и по до Черноморие с максимални температури между 19 и 22 градуса. А температурата на морската вода е около 21 градуса, а вълнението на морето ще бъде около 2-3 бала. Изгледите са за слънчево време и над планините. Там вятърът е доумерен, а максималните температури ще бъдат между 12 и 17 градуса. В петък и събота времето ще е предимно слънчево и с слабо повишение на температурите. Към неделя усилване на вятъра и след обедно заоблачаване. В понеделник вятъра ще донесе се по студен въздух и понижение на температурите. Плюс превалявания на северо-западните райони. А към вторник прогнозата е за отихване на вятъра, но с значителна облачност и пак валежи. Понижението на температурите ще продължи. И една добра идея за туризъм, особено при слънчевото време, до края на седмицата е Софийското село Чавдар. Забавлението е гарантирано и за малки, и за големи. Независимо дали ще посетите фолклорния център или ще се потопите в неолита, посещавайки археологическият парк Тополница. Недалече паракли са света петка и водопадът казаните. А за децата е на разположение и въжен парк. Някои наричат Човдар най-красивото село в България, а това е още една причина да го посетите. След малко пък започва фермата. Останете с БТВ.